професионална гимназия генерал Владимир Заимов отбеляза тържествено 50 години от своето създаване. Шествието премина по главната улица в Сопот, водено от първия знаменосец и неговите асистентки. Пред паметника на патриарха на българската литература Иван Вазов бяха поднесени венец и цветя, след което се проведе церемония по предаване на старото училищно знаме на директора на професионалната гимназия Катя Адърска. Поставям ви първото знаме на организацията, която ръководите, с пожелание да го съхраните добре, за да може бъдещите поколения да се запознават с тази светлина. Благодаря ви, господин Вушков. Благодаря за това, че днес бяхте с вашето знаме, първото знаме, което сте носили 4 години и го предавате, за да влезе в витрината, в музей на реликва вече да се превърне за всички бъдещи заемовци. Аз съм родом от Лясковец. Да, но така. Опишете ми емоцията. Какво беше за вас да получите тази? Не може да се опише. Трябва да застанете на моето място, за да я почувствате. С думи не може да се опише. Това е нещо, не знам, може би напоследък ценностите така промениха своята система и трудно ми е, в момента се вълнувам, разбира се, защото се поставям на място на тези млади хора. На тях им предстои да куват. Това е ковачница, характер. Тук се гради. Приятни са ни, впечатляващи ни са спомените от тези години, когато всичко това ни помогна така в бъдещия ни живот да успеем и да постигнем високо поставените си цели. Характер, който изковаха тук преподаватели, учители, възпитатели, целият персонал на... Какви бяха думите, които казахте на госпожа Адърска, сега действаща директорка, при предаване на знамето? Да, предадах я знамето с пожелание да го съхрани добре, за да може следващите поколения да се запознават с тази светиня на техникум. Казвам техникум, защото аз съм завършил техникум генерал Владимир Заимов. Така, в разрив със сегашното наименование, което е гимназия Владимир Заимов, но така, това е. Това е пожелах. Първите асистентки на знаменосица Донка Загорчева и Валентина Ангелова споделиха вълненията и пожелаха на настоящите и бъдещи ученици да бъдат горди и проспериращи. Днес, когато се честват 50 години от откриването на нашето любимо училище, отново ни поканиха и сме съпричастни на този хубав празник. И за последен път бяхме знаменосици, асистентки на нашето знаме, което вече предадахме на госпожа Адърска да отива в историята, да го запазят за новите поколения заимовци и да го носят с гордост и чест, както и ние. Емоцията е била от това, че сме носили отговорност и сме били в нашето поколение отговорни деца. Какво искате да пожелаете сега на сегашните възпитаници и бъдещите на Заимов? Кое е важното? Това, което бих искала да им пожелая, да осмислят и да намерят своята идентичност, да знаят защо се обучават тук, какво искат да постигнат в живота, да имат цели, да имат и мечти, да бъдат на крилете на мечтите. И като християнка искам да им пожелая, нека Бог да ги благославя с мъдрост, и да носят отговорност, да бъдат отговорни личности. Кулминацията на празника бе спектакъла «Магията на България», представен в Народно читалище Васил Левски – Карлово. Директорът на училището Катя Адърска връчи почетен плакет на нейно превъзходителство посланника на Швейцария Мюрел Берсе Коен. Преди една година имахме нужда от помощ от компютри за 104-ти кабинет, там където знаете, че имаме дете с затруднения в двигателната му дейност. Обърнах се към няколко фирми, така и не получих отзвук. Тогава решихме няколко колеги да подготвим писма до няколко посолства, да помолим за помощ. Единственото посолство, което се отзова, беше швейцарското. И получихме първите 13 лаптопа, които бяха за този клас, за този кабинет, за часовете им по програмиране. След като видяха училището и почувстваха
нашата всеотдайност към работата ни с учениците, нашите приятели от швейцарското посолство решиха, че заслужаваме и още, и още. И към днешна дата ние имаме дарение от 80 компютъра от Швейцария, на които работят и програмистите, и всички останали ученици в 7 компютърни зали. Благодарим ви! Madame la directrice, représentant des autorités de Karlovo, monsieur le directeur de la Chambre de commerce bulgaro-suisse, chers parents, chers enfants, mesdames et messieurs, je suis très honorée d'être ici pour les 50 ans de l'école Vladimir Zaïmov, général Vladimir Zaïmov de Sopot. C'est un honneur pour moi, comme représentante de la Suisse, d'être avec vous. Et je suis aussi particulièrement heureuse que grâce à ce projet Restart, nous puissions soutenir l'apprentissage des enfants, des jeunes qui vont dans cette école professionnelle générale Vladimir Zaïmov. Je suis très щастлива и изключително щастлива, че благодарение на този проект можем да подпомагаме обучението на учениците в това училище. J'aimerais vous dire que la Suisse est aux côtés de la Bulgarie, que les Suisses soutiennent les Bulgares aujourd'hui dans leur avancée et leur progrès. Че Швейцария до България в този прогрес в... и ще подкрепя всички такива амбициозни прогресивни дейности. Et je ne vais pas faire de long discours, j'aimerais encourager tous les jeunes et tous les enfants de Karlovo bien sûr et de Sopot d'étudier, d'apprendre et de devenir forts et car ils sont le futur de la Bulgarie. Преди 36 години бях млада учителка, която не беше решила дали това е нейният път в живота. Е 36 години се решавам да оставам или да тръгвам. Но как да тръгна, когато си представя утрин, без да срещна тези прекрасни деца, без да видя очите им и пламъка в тях, без да видя усмивките им, без да чуя «Здравейте, госпожо!» Е, благодарим ви, госпожо! Довиждане, госпожо! Обичаме ви, госпожо! Ето това е нещото, което задържа всички учители в училище, въпреки трудностите, въпреки сложната обстановка в системата образователната, но заради децата ние сме тук десетки години. Радвам се, че има и млади учители. Не го виждам колегата Колев, който само от няколко месеца е тук. И колегата Тодоров, който е от няколко години, които са и наши възпитаници, бяха на вашите места преди 15 години. Тук е
и доена на образователния процес в професионалната ни гимназия. Господин Саво Бочкалиев, първият директор през 1969 година. Заповядайте, господин Бочкалиев, на сцената. Имам честта да връча на господин Бочкалиев почетен плакет, посветен на 50 годишнината от създаването. Щастлив съм, че мога да бъда с вас и да ви поздравя по случай 50 годишния юбилей на професионална гимназия генерал Владимир Заимов. Към всички вас отправям най-искрени и сърдечни пожелания да сте здрави, да бъдете добри хора, да успявате с знания и умения и навсякъде, където да се намирате, да се гордеете, че сте част от голямото семейство на професионална гимназия Владимир Заимов. Честит юбилей! С почетни юбилейни плакети бяха наградени директорът на професионалната гимназия в периода 1986-1989 година инженер Георги Воденичаров и дългогодишната секретарка на директорите Мина Филипова. Специален гост на концерта бе и професор доктор Даниел Фишчиян, преподавател в УНСС. От името на ректора на Университета за национално и световно стопанство и лично от своя име като заместник-председател на Асоциацията на икономическите училища в България и заместник-ръководител на катедра счетоводство и анализ в УНСС. Искам да ви кажа, че вие имате изключителен директор и невероятни преподаватели. Доказателство за това са блестящите ви резултати, резултатите, които ни впечатляват на националните състезания по счетоводство, националното състезание по икономика, националните конкурси по информатика. Вие сте сред най-добрите. Вие имате шанса да покорите света. Това, което видях днес, изключително ме развълнува. Този позитивизъм, тази съзидателност са нещо, което ми дава увереност, че вие носите светлина. Аз от сърце желая на госпожа Адърска, на всички преподаватели, на всички възпитаници здраве, щастие и следвайте мечтите си, защото човек е толкова голям, колкото мечтите му. Това, което професор Статев казва в своя поздравителен адрес, е, че вие сте едно изключително училище. Училище, което носи светлина. Най-изявеният член на Асоциацията на икономическите училища в България, училище с традиции. Той ми помоли лично да връча неговия поздравителен адрес на госпожа Адърска, който ще бъде публикуван, така че в момента мисля, че не е необходимо да го чета. Аз се опитах със свои думи да кажа чест и почитания на преподавателите, на екипа, който госпожа Адърска е създала, на всички доаени, които също ме впечатлиха, на всички настоящи и бъдещи възпитаници. Честит рожден ден, приятели! По повод 50 годишния юбилей, професионална гимназия генерал Владимир Заимов организира и вечерен концерт в Народно читалище Васил Левски с участието на ансамбъл Българе, Орлин Горанов и тримата тенори.